остават съставите на Швейцария, Германия и така интересните японки, които вчера пропуснахме поради липса на време. Повтарям, според класирането вчера с най-добри шансове Русия, Беларус, България, Германия, Швейцария, Япония, Азербайджан, Украина. Това беше осмицата вчера в многобоя. Каква ще бъде днес? Ще знаем след още 3 изпълнения. Сега швейцарките. А тук българската среда е, че Весела Димитрова е научила тези швейцарцата на български. Много се забавлявахме на тренировките в петък, когато им даваше всички указания на български. И една по една се изредихме да я питаме, ама те разбират ли те? Не, аз бях по-изненадана, когато едно от детето каза да изгладим лента. Лента на чист български. Да изгладим лента. Какви са достоинствата на швейцарския ансамбъл, Ади? И може